Здравейте, бибоксери! Next съм с Mindboy и Immortal. Ще ви покажа моята проклетата предвеща, който мисля да апгрейдвам. Добре, това е моят кафан, който ще се пане някой вид сега. И... ще го гледам, че да пуснем една факла. Добре, не съм направил тук нищо. Чакай малка. Ще направим. Само трябва да махна тази факла вече. Трябваше тук знака да правим една песничка. Добре. Само да се умотам, после да няма излена. Чакай да направя малко нагоре. Да знам, че... да излена. Добре. Тук ще ми е мината. Може да ми е мина, може да не е. Добре. Чакай малко разчистим, бе. Като падне някой в дупката, вече това капанка си е чисто. Значи... козата. Значи, от тук ще минем. Така, добре. То всеки ще се знае. Ще седи, че... такова. Абе... добре. Показах ви го. Чакай само. Какво правиш, бе? Добро утро. Добре. Ли снимаш, бе? Кажи, да, що? Кажи нещо на хората. Добро утро, пичове. Добро утро. В момента е 8 часа вечерта. Точно. Добро утро. Аз да похапвам чипсче. Какво се прави? А? Какво се прави? Охо, бамбука ми е просто. Сега ще го пребием. Така. Като съм пич. Пива сега. Бум. Няма да има земя. What the fuck? Тук може да си направя на къща, бе. Бе. В Майнкрафт може си... Омага, забрах, че има вода. Може съм тук. Тук някъде. Може да си направя тук една къща. Ако знаете къде се намира, може да си направите къща. Значи, тук... мисля да убил малко овце. What the fuck? О, бог. Какво правиш, чич? Представи се на хората, бе. Какво става? Ости, what the fuck? Бегам, добре, съгласявам се, бе. Ето, потена си сам, браво. What the fuck? Добре, както да е. Това е да не се замазят с кучетата, защото някои са опасни. Аз пък кучета. Както и да е. Така си е. Чувам се. Ето ми го... добре, от тук ще наблюдавам как да Immortal цепи мака. Не шегам се. Да, Immortal. Да, по чипче. Нали, пич, трябва да изяде нещо. Все пак е да Immortal. Ела тук пъти, бе. Ела, бе. Мога, бе. Аре, да не мога скочиш. Майнбой. Какво искаш, бе? Норма ли малко? Некой слуша малко на... Признаваш чипса. Така е. Без... така. Добре, кажете ми дали да апдейтвам тази къща. Ще апдейтвам, много ясно. Апдейтвай, бе. Апдейтвам я, бе. Добре, ще има тук малко комимче. Ще за крипари в къщата, ще скачат през прозореца. И така, нали се пак трябва да живее с някой. Цветенца. Мисля, че ще ги отглеждам ли, ба? Не мога да ги отглеждам. Падна в къщата, много ме интересува. Това си къщата стана, бе. Бутък си покрива. Много ме интересува. Така. Аз го махам от тук, не ми трябва. Дами и господа, това беше някакъв измислен клип. Само ще говоря в този клипа, кажете нещо, бе. Отивам си вземат още 8 чипса. Дами и господа, знаете какъв е човека, сега няма... Не, това не ме случи. Не! Дами и господа, къде се забрах това, бе? Много съм тъп, бе.
Да. Какво прави в момента? Обших си, да, мама. И дами и господа, това беше от мен. Дано не сте го харесали, аз ще ви сте го харесали. Няма да сте го харесали, много ясно. И ето, за финал. Не, много яко, ама ще го направим. Дами и господа, това беше от име на горе швам са. Са презими в къщата. Дами и господа, това е общо взето. Довиждане. Следващия път.